О, бойс! Привет! Освен в ТикТока, вече ще се виждаме и в нашото аматьоро-кулинарно каналче. Първите ни видеа ще са супер-дупер аматьорски, защото колежката му остави сам тук в Сливен да живея. Тя ми беше сготвила 5-6 манджички, а пък аз ги отдумках за една седмица и сега хладилника ми е празен. И сега почва голямото изпитание за мене. Дали ще мога сам да си готвя? Естествено не може само да го караме на сухи храни и да видим дали ще мога да си сготвя някаква манджичка и после да става и за ядене, нали, съответно. Аз имам малко извратени вкусове, в други епизоди ще видите за какво става въпрос. Първите епизоди мисля да ги направим такива, които са на моето дередже. Няма особено време за готвене или да си приготвя някакви сложни манджички. Затова ще почнем с по-елементарни, примерно гозбички или някакви десерти, които примерно аз харесвам. Неща, които аз лично ям. Избягвам месата, много харесвам зеленийките и обичам кремчета, гриз, тортички, крем карамел и такива неща. В други епизоди ще ви ги покажем лека по лека. Така, сега за днеска сме приготвили, ще направим една, какво беше бе, колежки? Тук е колежката, между другото. Само да ви я покажа. Тук през телефона. Ще направим боб чорба, нали така? Няма да е ихния, а ще е чорба. Тепърва почваме да учим термини, кое какво, как се казва, ханче, манче, гивгир ли беше, това къде се цидат спагетите. Абе, страшна работа. Така че ще има много смях и сълзи. Нека да ви покажем за едно боб чорба. What? Bro, what are you talking about, man? Мали... За една боб чорба. Какви продукти ни са ни нужни като цяло? Пелтече, защото това ми е първи епизод и съм супер, хипер, мега... Няма значение. Хайде да ви покажем сега. Така, като за начало ще ни трябва една малка тенджерка. Няма нужда да готвим като за 2, 3, 4 членно семейство. Сам съм. Трябва ни един тиган. Друго какво ни трябва? Една дъска, ножче, белачка, едно ренде за запръшката. Ще трябва да стрижим здраво. И продуктите. Томатче, най-важно бобче почваме. Това е съществената част в манджата. Една кратунка лук, която няма да използваме цялата. Едно морковче и една чушчинка. Така, като за подправки имаме брашно за запръшката. Универсална подправка за манджички. Много е тача. И подправки, ко беше бе? Гьозо можеше само, обаче аз съм малко така пеперлив човек. Червено пиперче имаме. Ще сложим малко вътре. Чубричка ще сложим вътре. Гьозонче ще сложим или как се казваше освен гьозон? Джоджан, добре. И млян черен пипер. Най-важното сол и олио. Забрахме да кажем. Пак после ще наредим тук на тази дъска мезенце с кашкавалче и сиренце с червен пипер. И една нотка олио ще сложим отгоре и матча приключва. За тази вечер съм уреден. След като сме показали продуктите вече, камерата се ме позиционира, да може да виждате за какво става въпрос. Поръчал съм си нагръдник, който самата камера да седи тук на гърдите ми, за да може да виждате аджеба какви ги дробим. Така че за момента ще е със стационарна камера. Je m'appelle Claude. Je te flee. Oh mon Dieu! Oh, de fouf. Специално тези епизоди, нали, са за хора, които хал-хабер си нямат отготвяне. Нали, тук не сме професионалисти, тук въобще не гледаме по-сложни неща и така нататък. Тук показваме от началото на самия процес до крайния резултат. Така че, предупреждавам, ако има хора, които обичат да злобеят и така нататък, просто подменете го този канал или този епизод и Франкфурт на Майн, нали, така. Започваме. Колежки, диктувай. Какво правим? Всичко е пред мен. Така. Взимаме бобчето. Малката колежка, какво казва? Колко каза? Една шепа, викаш. Къде го слагаме? В тенджерата, предполагам? Добре. Добре. Тенджерката е малка, не е много голяма, така че колко за сам човек, мисля, че ще е добре.
Една шепа и малко, айде, и за рая. Ще сипим, чакай сега. Ана, това ще се чуи много добре в микрофоните. Ай, още малко е. Така. Ай, и отрая. Ай, още малко. Така, сипахме. Боба го прибираме, не ни трябва вече, нали? Добре. Казвам, евентуално казвам, защото може да направим някаква простотия. Така, какво правим сега? Сипваме вода. Колко? До половината? До половината, да. Добре, сипваме вода. Така. Сипали сме вече вода до половината. Камерата не я мърдам, защото двете ръце ми са заети. Първи епизод много ми е така ексцентрично притеснено. Слушам колежката какво диктува и така. Какво правим сега? Слагаме на котлона. Палим го и на колко го пускаме? На Full Max Power или? На 9. На 9. Добре, хубаво е. На 9. Така, ако пусна абсорбатора, не знам дали няма да бръмчи в микрофона, ама той има меченце. Би трябвало да обира тия шумове. Ще видим. Като вземем да сглобяваме на такова кадрите, ще видим. Капака на тенджерата. Да, много важно да сложим капак отгоре, да заври по-бързо, не така, колежки? Да. Добре. Виж, че аз знам нещо. Така, после какво правим? Като добре. Като заври. Ама, чакай сега. 5 минути го оставяме да ври, ама след като заври ли? 15. 15? Добре. След като добре. Добре. И през това време има ли какво да правим? Да си подготвим ли другите неща? Да измием морков, домат, да нарежем лук, чушка? Да, имам. Да. Добре. Къде да ги сложа? В купа или в чиния да ги сложа тия неща? Се тая! Я да видим тук какво има в нашата скромна кухня. Само ще мръднем леко камерата. Така. Тук има едни много готини ретро чинийки. Вътре ще наредим това, с тия продуктите. Нарязани, нацепени, надъвкани, както искате така ги наречете. Така че... Така... С кое да почна? Имам морков, имам домат, имам лук, имам чушка. С лука. С лука? Колко? Ето го лука. Горе-долу е колко моята шепа. Половината или целия искаш да го нарежа? На едро или на смлян? Ситно ли? На ситно? Така, тук половината лук ще го оставим в хладилника, а хладилника в момента се пада зад камерата, така че малко ще ми гледате полузедното кълбо. Абе, сега нощ съм глътнал земното кълбо. Да. И няма да има посветило на свет. Много обичам да готвя, само че не знам какво правя. И обаче обичам да съм откъм тук в кухнята и да гледам това велико изкуство, защото без това нещо няма как да съществуваме. И така, и винаги съм любопитствал кое какво как прави. Изтървах един много готин момент. Войката беше тук преди няколко дена, направи една хубава рибка с кариди, с едни сосове, ама така готвеше, така правеше. Казвам си на къл този човек, защо не е станал професионалист да прави, да струва, да готви. Така направо с много голям така кеф го гледах. Хиж да не ми се смейте как режа, защото аз не режа всеки един лук. Нямам си ни идея как се държи нож. Внимавам просто да не си отрежа пръстите и да не ям после боб с месо. Така че... А пък във времето, с напредване с епизодите, нали, може и да станем професионали, кой знае. Нещо Hell's Kitchen, ултилно. Ама аз ще им скрия шапката там няма смисъл. Между другото да ви кажа, това е едно скрито хоби мое, което никой не знае за него. Дори предполагам даже и колежката, жена ми и тя не знае.
Много обичам да любопитствам, да правя да струва, макар че не се вяска много в кухнята, но въпреки това пък много ми харесва така да чопля нещо и сега ми се отдава такъв момент, защото съм сам тук. Пак казвам, колежката ме заеба сам тук. И чета неща, трябва да си готвя. И казвам, тъй или иначе си готвя. Казвам, така или иначе ще готвя. Казвам, колежки, дай тук сега да ми кажеш какво да правя, да си изготвя някаква манджа. Па да го покажем на хората, къде са в моето положение такива, къде саминки си живеят. Казвам, дайте нещо да, ако евентуално не знаят, да могат и те да краднат някаква идея, нещо, тюлно и такива работи. Това ми се върти в главата и като основно цялото, може би Чичо Митко в момента не готви, Чичо Митко в момента се учи да готви, така че може би след време ще видим за какво става. Боба завря май, ми се струва. Почна да къкри. Така, тук имаме още... Мали, това много лугва. Че трябва да отворим капака, че почна да се вълнува бобчето. И така, това още взето такива работи. Аман вече всеки ден само телефонни обаждания, дай да видим този фар, дай да направим този фар, дай да направим това, дай да направим това, тук проблем, там проблем. Малко да почнат да ми звънят, да кажат, ела тук ми направи една мусика, ела тук да направим тук едни кюфтета, едни шишчета, мали, като се преберем Гоци Делчев. Колечката в момента ми подготвя на първия етаж в къщата, кухнята. Ще направим и там и ние епизоди сега, април месец ще се прибираме, ще го изкараме там, така че ще направим шишчета, ще ви кажа как аз ги редя, аз обичам да ги редя, като ония филм. Значи така решихме да ги подредим на масата. Роднина, милиционер. Роднина, милиционер. Обаче аз там ще ги редя месце и то чисто, контрафиле. После слагаме една чушчинка, червена, зелена, оранжева, каква ще да е. После слагаме една сланинка, необелена с кожичката, да рупа. Лукче. После слагаме едно лукче и пак редим пак същата работа. Така, това завря. В момента е 9:09, така де, 20:09 в и 15 трябва да изхвърлим водата, доколкото разбрах. И най-вероятно ще налием нова вода, предполагам. Така, този лук го нарязах. Къде искаш да го сложа? В чинията вътре, предполагам. Добре. Чакай да видим, ще стане ли номера. Тук има едно неотрязано. Виждате колко плахо работя. Аз нямам никакъв тренинг върху тия неща и се осмелявам да се покажа публично пред камара хора. Може да си направите сметката за какво става просто. Мен не ме е срам да си показвам кое какво как е. Много добре знаете, че когато показваме нещо, показваме реално как се случват нещата. Никакви заучени пози, никакви изкуствени интелекти. Всичко е съвсем реално, което го виждате тук. Така че хората и за това ни харесват нас, защото показваме и в същото време и много ни мразят. Защото сме истински. Може да сме грешни, ама сме истински. Така че това е положението. На мен си ми харесва така да си чопля нещо, да си правя. Така, нарязахме лука без да ревем много. Така, какво правим? Върху лука ли искаш да го настържа? Добре. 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 Измиваме моркова. Режем му до парата отзад. Режем му и пишката отпред. Гризваме си, защото съм в домашно, не съм в ресторант. Кой иска сега да го стържа? Хора, тук има 15 такива. Къде да знам какво да стържа? Ситно, едро, смляно. На едрото. Върху лука каза, нали? Добре. Първо на дъската. Добре. Най-вероятно, защото е по-удобно. Да, и аз така разбрах. По-малко материал ще фърчи. Общо взето.
усещам, че някой ще чисти тук тази кочина. Де че я сътворила, ама е да видим. Дано това да не иде в кофта после. Защото за първи път ще правя боб. Колежки, дали няма да ми се смеят много хора? Само малко викаш. Ама питай, пука ли ми? Ко така? Така, нарязахме и тази работа. Само да се измия. Ко правим сега? Чушка имам и домат ми остана. Ручката реже. Не трябва ли първо да измия? Не, хубаво ли? Добре. Айде. Не знам дали я чувате колежката, защото съм с микрофонче тук на това. Колежката казва да режа чушката, ама аз викам дали да не измия преди това. Така. Тук има такова. Какво трябва да го правя това сега? Да го напъхам навътре? Дръжката. Не, да ги половината от чушките, няма да я слагаш цялата. Ми кажи ги тия работи. Колежката вика, че трябва да се отрежи половината чушка, няма да я слагам цялата. Добре, хайде готово. Сега ще измия и вътре да няма... той има 3-4 семки. Нищо. Трябва да пъхнем в хладилника остатъка от чушката. Защото утре ще се я напълня с сирене. И ще ям на обед сирене с чушка. Най-вероятно расла е по някакви оранжери. Така. Как искаш да ти я нарежа чушката? На ситно, на едро, на купчета? Наситно. Наситно на купчета. И ти направо ма такова. Ще стане гозбата един път само, защо нямам гърненце да плахне един огън тук пред блока и да направим боб гърне. Това като се опуши тази хубава чорба с тия дървета става уникално. Мали, това дано после да става за ярене, защото наистина утре нямам какво да ям. Имам само една наденичка, ще си я спържим. Направих си бойс, да ви кажа, може би и гърлс вече ще нагледат. Направих си... Какво си направих? Пюре от картофи. То супер безвкусно. Викам бе жена, казвам дай да сложа вътре оцети такова. Черен пипер, нещо, лукче, малко да го вкусим. И тя вика, те пюрета така са безвкусни, бе. Индийско орех ще му сложих вътре и пак не става. Не, аз ще си го довкусим. Направих си отседено мляко и... Ко беше, бе? И сирене, катък си направих. Той е хубав. Солче, това. Става работа, нали? Не е къде не става. И поправиха се нещата, със сигурност. Ама... Не знаех, че пък пюрето е толкова безвкусно. Пък, те като си направиш картофи, не манджа, какво беше, салата. И там по-има вкус, защото... Нали? Така, нарязах чушката и слагам при морковите. Добре. Май взех малка чиника, ми се струва, ама... Нищо. Добре. То няма друго вече. Сега домата ли искаш да стържа? Да, и го слагаш отделно. Отделно. Другата чиния. Сега доматче от на баба ти градината, взимаш, крадеш, правиш чоп, чап, цап, царап. Измиваме го, махаме му чепката. Целия ли? Добре. Колежката казва, целия трябва да се настържи. Казва, че може и да се нарежи, може и да се настържи. Да го цепна ли или така как е цял? Не само удобно направи като плюсче, за да можеш по-лесно да почнеш да го тържиш. Под чепката. Удобно, да. Добре. Майко, хората ако ме видят, че казват, то сега ще заколи домата. Тия домати, те нямат вкус, бе. Какъв сок ще почне да се... Дай да видим. Ти хубаво каза доматен сок да си сложим, ама аз... Нали, добре. Сега да видим каква простия ще направим тук сега. Сега ще фърчат тук всичко сега. Така. На едрото, нали? То е ябълка това, бе. Как хрупа. То няма нищо. Смятайте какъв домат съм си купил. Нали? То направо като ябълка. Това трябваше да ми се разкапи вече в ръцете.
Най-хубаво е розов домат, викаш, а? Ам то в тия времена къв домат да очакваш? Март месец, в началото на март. Има. Пуска тук някаква работа, ама. Сега ако не си отрежа пръстите тук пък на... Ко търках, тиква, стържах нещо, ко направих. Поскъсах разно така месце, нали? Стана много интересно. За някой. 30 гигабайта в момента снимаме от 25 минути. 30 гигабайта вече сме взели от карта памет, от паметта на камерата. Готварството не е много така бърз процес, със сигурност. По-нататък ще измисля някакви епизоди да са малко по-кратки, за да може човек, пак казвам, в този интензивен живот, динамичен, нали, най-вероятно тия люспи няма да ни трябва, така че ги фърлям, да знаеш. Добре. Защото иначе няма излезем от тоалетната, деца вика. Сега, рендето ще ми трябва ли вече или не? Не. Добре, пускам го тогава за миене в седомяната. Само да си събера амбалажа, къде е останало тук по рендето. Така. Boys and Girls, спускаме тези епизоди за хора, къде въобще нямат никакво време за готвене, нещо на бързичко да направят. Боба не е един от тях, но пък тъй като хладилника ми се изпразни и трябва сега нещо да имам някаква маничка за 2-3 дена напред и реших да направя един боб. В същото време ще направим, мисля да направя за втория епизод на бисквита на торта или кейк, не знам как ще го наречете. Там има едни много такива тънкости, които съм забелязал в заведенията, които не правят и са отвратително. Не във всички, но в повечето заведения бързото правене означава, че е вкусно, нали, като цяло. Така че, мисля там да направим тая история. Сега, докато бобчето си къкри, докато не сме фърлили водата, остават ни още колко време, бе? 5-10? Колко? Вече трябва да фърляш. Вече трябва да я фърнам. Не ми даваш една цигара време да изпуша. Добре, сега. Спирам котлона. Така. Дърпам тенджерата и сега искаш да изфърля водата, така ли? Сега, Boys and Girls, тук е много важно да не изсипим боба в... да не изсипим боба в мивката. Нали? Гиргиро е тук, бе. Чакай да видя аз къде съм го сложил сега. Той е май зад камерата. Ще стане ли с Гиргира? Да видим тук по шкафовете къде са. Много неудобно, Boys and Girls. Така, чай си позиционираме пак, ето го. Гиргир. Така. И сега, какво искаш да ми кажеш? Сега трябва да изсипа боба вътре. Аз мога и с едната ръка да го държа и с другата да го изсипа. Не ми е проблем. Това ми... Така. След това какво правим? Така. Връщаме боба пак в тенджерата, в същата тенджера. Добре, връщаме. Виж колко съм изпълнителен, послушен. Така, върнахме го. Какво правим сега? Сега трябва да го пълним с вода, нали? Добре, половината ли? Догоре? Но той ще изкипи, ма. Не е баш догоре, ама добре е. Пак ли на 9? На full max power? Го пускаме. Сега смяташ Да пускам ли котлона? Да. Не те чувам. Така, пускам котлона на 9 ли? На най-силното. Нищо не чувам. На 9. Добре. Мерси, благодаря. Тук си покарахме с тебе пред хората. Може ли такова нещо? Така, пускаме бобчето. Като сменим водата, пускаме го пак на най-високата скорост, да кажа майко, на най-силно на котлона. Колежката казва да изсипвам морковите, чушката и лука вътре ли? Да. Така, изсипваме
морков, чушка и лук вътре. Колежке, би ли ни казала тук на нас в простолюдието защо сменяме водата? Защото най-вероятно ще нагледат хора, къде само са консумирали боб, като мене, и сега те първа почват да се научат и те. Накратко казано да не пръцкате. Искаш да кажеш, ако не сменим водата, ще пръскаме повече от обичайното. Защото няма начин да не пръскаш като хапнеш бобец, нали? То е ясно. Така че знаете защо вече сменяме водата. За да не пръскаме повече от обичайното. Така, изсипал съм вътре какво трябва. За да слагаш капака и чакаш да заври и го намаляш на 6-7. Добре, т.е. печката ви, ако има 4-5 скорости, докато почне да заври пета скорост най-силната и после намаляте 30-40%, т.е. ако 3 или 4, да, на 3 може би. Нашата печка е с 9 автоматични скорости, така че ще го намалим около 6 на 6-7 в тихите обороти, така да къкри. Така че това е положението. Няма как, аз се занимавам с автомобили и всичко обръщам на там. Хубаво, колежка, какво ще правим сега с брашното? Ти почивка? Ти евентуално почивка, колежка, няма ли да ми дадеш да пафна една цигара, нещо? Аз не съм на работа. Сега имах час и половина да почиваш докато се свари боба. Значи имаме, казваш в момента имаме вариант, че докато се свари боба, мога да пушим една цигара, да си направим едно мезе, кашкавалче да наредим на дъската, можем да наредим и едни купчета сиренце, отгоре с черно пиперче и олио, може би, най-вероятно. Тук като се случва тази работа, защото той ще ври сигурно колко време трябва да ври това нещо. Час и половина трябва да ври, за да не занимаваме в момента. Ще спрем кадрите и ще пуснем вече, когато е, може би, заврял или като е след готов вече, защото тук има едно важно нещо. Трябва да направим запръшката. Много е важно. Така, добре. Прекъсваме за кратка реклама. Така, след като сме оставили да къкри боба 1 час, е време да добавим другите продукти. Нашата колежка и моя милост жена, нали, каза след последния начин. Една лъжица супена солчица слагаме и от универсалния сос майко, подправка, универсална за готвене, слагаме 2 лъжички. Солта ми е супер безвкусна, ама няма как, трябва да сложим някаква сол. И ако ми е безвкусно, имам си келтска сол. Като си сложа бобче да хапна, си добавям келтска сол, нали, да не ми е хептен безвкусно. След като сме добавили тия неща, ще добавим и доматите вътре. Така. Предполагам, че трябва леко така да го разбъркаме. Бобчето го пробвах, направо ми се топи в устата, не хрупа и разкашква ми се. Това означава, че сме на прав път. Няма да го фърлим у кенефу, това, което го правим. След толкова готвене би трябвало да сме се справили с нещата. Трябва да изглежда добре, па ако е вкусен, ще е 6 точки. Така че... Колежки, изсипах солта, универсалната подправка и домата. И го оставяме сега да ври пак, така ли? Да стига минути. Добре. Ето, че видя където слагаш ентицо. Повърли където слагаш сол да видя коя. Супена, така, не супена ми малка, от малките лъжички, такива чайна. Добре. Да, ако трябва да сложа още. Не. Добре. Защото супената е голяма и затова. Добре, не знам дали чувате колежката, ама тук вика супената, вика, че е голяма. Най-вероятно аз греших, че трябваше да кажа чаяна, защото виждате, има голяма разлика между чаяна и супена. Аз сложих супена пак, майко, чаяна. Okay. Солчица, една лъжица и 2 лъжици от универсалната подправка. Така,
Олио няма да слагаме, оцет няма да слагаме. След малко, сега ще го оставим още 10 минути да поври и ще почнем да правим запръшката вече. Между другото, докато чаках Боба да врие в TikTok-а, не знам сега, защото телефона чува ли ма какво става, в TikTok, като се разлиствах, сигурно може би над 10 жени показваха как се прави боб и всичките рецепти бяха тотално различни. Една нямаше еднаква. И нямам си на идея как се прави боб. По принцип има ли еталон, има ли нещо, как да кажа, има ли определен начин. Всеки си го прави как си знае. Така че това, което показваме е на колежката начина как да прави боб и на мен да ми харесва най-вече, защото на мен не ми ли хареса една манджа, аз не я ям. Това може да сте сигурни. Така че, айде да поврия още 10 минути и да ви покажем как ще направим запръшката. Поне ще се опитам да направя запръшката, не знам, ще видим. Така, след като сме сипали вече, какво беше? Една чайна лъжичка сол, 2 чайни лъжички универсална подправка за готвене, защото докато науча термините малко ми е шашаво. И доматите сме сипали вътре, време е да пробваме в чорбичката да видим какъв вкус има. Да знаем да добавяме сол, а ако е много солено, ще добавим вода и така. Общо взето, ако не ни хареса, пък в кофта и много. Така, айде да видим сега какво става. Първо ще пробваме чорбичката, после ще видим и бобчето как са зранцата. Жената вика духай. Еми духа бе. Жено, само да ти кажа, че ти боб не мога правиш. Само така ще ти кажа. Ама какво рецепта моя? Тя може рецептата, слушай сега. Тя рецептата може да е твоя, обаче аз го правя боба. Пак ти казвам. Ти не можеш да правиш боб, аз мога да правя. Така. Добре. Дай да... Бъли бе? Да. Ако не мога да правя боб, ти няма да го ядеш. Да, ама аз го направих по-хубав от тебе. Така че... Не съм усетила. Не, ми да си тук да усетиш, бе. Какво да ти кажа? Трябва по-често да ма... Как да ти кажа? Да ме зарязваш сам, за да мога да се науча и аз да готвя, разбираш. Ето сега ще си изпълня още една мечта в живота. Да се науча да готвя и аз, разбираш. Разни бабени рецепти, разни такива глизотийки, това. Така. Между другото си купих ягоди за бисквитената торта. Бобчето е топ. Идеално е. Зранцата са направо ме хлем. Така. Boys and Girls, не ми виждате фейса, защото пак казвам, камерата е позиционирана стационарно. Започваме да правим запръшката. Колежки, диктувай какво трябва да правя. Слагаш тигана в котлона. Слагам на тигана котлона. No! God, please, no! No! Сега за котлона точно така. Така. Той е много голям, бе. Чай да мръдна това. Чакай. Сега използваме дървена бъркалка. Майкол. Използваме дървена бъркалка, защото да не надерем покритието на тигана. Нож ще ми трябва ли въобще повече или не? Няма ми трябва. Добре, ще го става тук за всеки случай отстрани пък. Между другото да ви кажа, забравих да обеля моркова. Сега ще пръскам повече. Ама поне го измих. Поне се сетих, че трябва да го измия. Така че, да. Няма да ни трябва белачката повече. Така, слагаме оливо. Нали така? Купих си много модерни бутилки тук за олио, оцет, сол, шарена сол. Колко олио слагаме, колко да покрие вътре това, нали? Да. Един прът е, така ще го кажа. Един пръст? Това е много, бе. Ма така. Ти направо един пръст. Ти знаеш колко е един пръст? Това е половин бутилка в този тиган. Той е много голям този тиган. Да покрие дъното, айде. Да. Добре. Така. Готови сме. Само, че когато слагаме олио, аз обичам чистотата. Олях малко и ще забършим.
за да нямаме. После като го фаним бутилката да не изпокляпа следващия път. Така, пускаме котлона на каква скорост искаш? От 1 до 9 избери си нещо. 8? Всичко ти е на макс днеска, бе. Така, след като сме пуснали котлона на 8, изчакваме най-вероятно. Какво беше? Изчакваме да загрее олиото. Така, след като загрее олиото, какво правим? Колко? Една лъжица супена или чаяна? Равна обаче. Не с връх, а равна. А, искаш да я поръси отгоре, така ли? Супена лъжица. Да е равна, искаш да не е като хималайските стени там. Добре, разбрах. Да няма Еверест. Разбрах. Добре, значи първо изчакваме олиото да загрее, бойс и girls. Това е много важно. Защото иначе не знам какво ще стане. Сега ще видим. Евентуално, ако не е загрял олиото, нямам си идея какво ще стане. Пак казвам, използваме дървена лъжица за бъркане на тигана, защото да не надраскаме покритието на тигана. Тук имаме доста подправки, сме наредили. Черен пипер млян, чубрица и гьозум. Така наречения джоджън. Тук там гледах как правят хората и с девисил вътре, обаче девисил има малко странен така мирис нюхля, какво е, не знам, не ми харесва особено. Макар че това е боб чорба, на супи се слагат девисили, но пък това за мен не е супа, специално за мен, това си е боб. Така че... Така, добре. Олиото. Постопли са лекичко. Кажи, Рая. Мама, какво ти говори? Нищо не чувам. Докато следиш и чакаш олиото, можеш да си обелиш 2 скелетки чесън. Чесън. Това що не го казахме в началото? Няма да слагам чесън. Отказвам. Няма да слагам. Няма да слагам. Чесън не съм казал, че ще слагам. Така. Още в началото. Така, в неделя ще гледаш епизода като го сглобя и да видиш, че не съм казал, че никъде... В началото не го каза, по средата го каза. В началото. Нищо, в средата ще се направим, че никой не е чул и няма да слагам чесън. Нали? Да, ти каза, няма да слагаш, защото имаш киселина в него. Така. Добре, съгласимо. Айде. Ето, колежката каза. Така, добре. Няма да слагаме чесън. Другия път ще го направим с чесън, ама този път няма да го правим с чесън. Нали? Олиото май ни загря, ми се струва. Брашно е налага. Една лъжица брашно. Ето. Така? Ето. Да покажем и на нашите зрители. Олиото взе да бяга от това. От тигана. Взе да кипи. Бъркам ли сега? Какво правя? И една чаяна лъжица, червен пипер. Чаяна. Значи малка. Ма кога да го сипа? Значи колежката дава инструкции да сипа една чаяна лъжица червен пипер. Само че не ми казва кога. Ай кажи де, кога да го сипа? И ако какри брашното слагаш и червения пипер вече. Опитва се да къкри, значи. Този тиган малко е крив. Трябва да го балансирам. Малко е крив. По средата е издут повече. И там къкре отстрани малко нище. Ама той пак съм на малкия котлон тук, да. Добре. Да, взе да кипи вече. Така. Ако ползваме тия малки лъжички, колко да сложа? Точно една такава слагаш. Ето. Червен пипер. Слагаме една такава. Пак лъжичка. Червен пипер. Добре. Малко и сложи. Аз винаги така правя. Какво? Викам, като сложиш една лъжичка, дребваш още малко и слагаш. Нали, да има и за Рая, и за мен, и за всички. Само че аз май малко повече сложих. Ма нищо, нека да е така. Колко хубаво бъркам, Качи ли ще кажеш, цял живот съм бъркал аз. Правил съм боб. Разбираш. Добре. Дано не се излагаме много, ама това е положението. Това съм аз не мога да избягам от себе си.
Така че не е задължително да ме харесвате. Ама въпреки това ще ме люба. Здраво. Така. Тук по средата ми загаря. Ама изваждай го. Кое да изваждам? Гана, махай го. Къде да го слагам? На друго място. Вътре в това имаш една лъжица, изваждаш малко бобчета и ги слагаш вътре. Лъжица. Може ли черпак? Решетъчна лъжица. Решетъчна. Имам, да. Ето. Имаш нам. Ето такава. Взимаме една решетъчна лъжица, взимаме един черпак. Да. И слагаш вътре в запръшката да се изцеди. Добре. И слагаш в тигана и бъркаш. И бъркаме. А тигана го мръднах от това иначе. Да. Добре. Стана мазал. Тук много функции ми станаха наведнъж. Драги зрители, тук стана много така напечена ситуацията. В момента бъркаме нещо и аз не знам какво правя. Така, в тенджерата да слагам. То готово ли е за пръшката? Добре. Ето, вече видяхте как се прави запръшка от Чичо Митко. Нали, за първи път в живота си. 37 години по-късно от 89-та има човек, който да може да прави запръшка. Нали? Така, не съм смей, колежке. Не съм смей, защото е трагично. Човек на 40 години да не може да си готви. Така. И сега изсипвам вътре в бобеца. Да. А този котлон тук да не ме жали, да не ме жули, моля да го спра. Не съм, ти каза да го махна тигана, не си казала да спирам да спирам това. Шматко, не ми се смей. Ми кажи, че трябва да се махне, да се изключи и това. Къде знам, може да правим още някакви магии тук. Брашно, ще ми трябва ли? Няма ми трябва. Готов си вече. Добре, колко време още трябва да ври сега с запръшката? 5-10 минути. 5-10 минутки. Колечката казва, че трябва... Черен пипер. Чакай. Добре, изчакай за момент, че тук нещата са малко сириас. По-бързо. Какво има по-бързото? Чакай малко. Това да не е тук... Трябва да действаш бързо. Да, бе, аз да не съм в Hell's Kitchen, ще действам аз бързо, хай. Така, какво искаш сега? Чубрица слагам, колко? Една лъжица. Не, една щипка. Една щипка. Много е това. Мъничко е толкова. Да, на върха. Да. Ето, на върха слагаме чубричка. Така. Ама ще сложи от мен малко, защото ми харесва чубрицата. Аз много обичам да бамбам чубрица. Аз ви казвам, аз имам много извратен вкус. И ям сладко-кисели неща, солено с сладко, също смесвам много. Дай да видим сега гьозума. Колко гьозум искаш? Това не е Джоджо. Не, това е гьозум. Джоджен, де? Защото аз имам домашен. Това. Имаш, а моето е стрито. Така, колко? Добре. Пак толкова на върха. Добре, взимам друга лъжица, защото тук вътре нямам, явно не съм сложил. Взимаме на върха, слагаме вътре. Хоп. Тази лъжица не трябваше да слагам вътре. И черен пипер млян. Колко? Той много лучи, така че... На половината, което сложих е сега. Значи, хептен на връхчето, слагаме черно пиперче. Дори да ми люти на мен, аз обичам люто, така или иначе, след като ми стане готов боба, аз много обичам да му слагам около 100, 200, 300 грама оцет, нали, вътре, нали, с доста много люто. Така ме разбирайте, аз обичам много кисело и люто да ям. Така че това е положението. И сега бъркам ли, какво правя? Разбъркваш го и чакаш вече да се свари. Да. Тук, бойс, тук има едни тънки моменти. Има, нали, доста неща има, които хората, които показват такива неща, не казват примерно колко да се бърка, как да се бърка, защо да се бърка, с какво да бъркаш. Разни тънкости такива. Аз мисля във времето да ви издаваме такива тайни. Нали, тия епизоди ги правим за хора, които наистина не знаят какво правят такива като мене. И колежката казва следния вариант. Казва бъркаш, защото да не загори.
Ето го и крайният резултат. Много добре. Не е като да правиш фарове. Тук се изисква много повече концентрация, повече емоция, повече една щипка любов, за да мога да направим това вкусно бобче. Екстра. На визия го докарахме горе-долу да го била. Чорбичката е добра, сгъстена е, може и още, ще го изчакаме още малко. Бобчетата ги пробвахме, не хрупкат. Доста добре. Сега остава вече да видим и на вкус как ще е. След малко. Айде сега, докато чакаме Боба да изври, да изтини малко, с вас да направим една... Как се казваше това? Една дървена дъска, мезенце, сиренце, това, една плоча... Как се казваше? Си забравихме името сега. Колешки. Тук това е колешката. Тя диктува тук стриктно какво да се прави всеки... Ето и тук малката колешка. Нали, какво трябва да се прави. Защото аз съм глупав човек, ама поне мога да слушам. Нали. Хората, които казват, че аз не чувам, са много се объркали. Така. И сега тук бобчето вече сме го изключили и е време да си направим едно плато. Сетих се как е. Нали? Така. Сега, тъй като тук сиренцето, сега ще отрежем една плочка. Да ви покажа аз почти всяка вечер как заспивам. Само няма да ви показвам алкохоли, да не ме баннат нищо. Нали? Да не кажа, този сега тук алкохолик. Правим бетончета, аз така им викам, купчета. Колкото ще хапна, деца вика. Така. Така. Ето ги. Този нож да се надявам, че няма да ми трябва. Тук сме си купили. Тоест, това ме е пратено от Гоце Делчев филе Елена, нали така? Да, Добре. Зареждам се така. По принцип има морковчета, обаче той върви с уиски. Сега няма да сложим моркови с олио. Това е много готина рецепта от мене. Взимаме черно пиперче. Преди да вземем черно пиперче, обаче трябва да подготвим и едно лимонче. И ще ви кажа защо. Защото филе Елена много отива с кисело лимонче, лимонов сок. Не си купувайте лимонови сокове, а си стискайте лимон. Защото нещата стават сирес. Поръсваме отгоре с червено пиперче. Човек може да си легне само с тази дъщинка. Ето тук. Така. Слагаме една идея олио. Мъничко, не е много. Просто колко така да има за штрихите тук. Оп, така съвсем лекичко. Хоп. Аз обаче съм извратен, ще си сложа и черен пипер млян. Защото много го обичам. Чубрица, шарена сол. Аз много съм привърженик на тия работи. Мога да ги ям с дни, мога и с големи количества да ям. Пак ви казвам, аз имам извратени вкусове. Взимаме си лимона. Тук е така, ще го отрежем. И с този лимон пускаме му сока. Тук по мезето отстрани. Става топа на топовете. На някой в момента му текат лигите. Ще ме извинявате, ама това е положението. Аз знам как да се глезим. Така. И след като вече сме таковали, прибираме си лимона в една кисийка, в едно чанте за следващия път, защото утре пак ще е същото. Нали? Така, бобчето е готово, това е готово, айде да приготвяме масата и да хапваме. И ето как изглежда една вечеря, скромна. Така, бобче имаме, перфектно, ще му сложим оцет задължително. Аз без сирене, без оцет не сядам на масата. Много добре. Цвят, текстура, как казва шеф Ангел, всичко е на ниво. Така, тук имаме сиренцето с мезето, с еди какво си, хлябче пълнозърнесто задължително и не на последно място една хубава биричка задължително. Това е Boys and Girls. Wait a minute. Who are you? Аз съм Вичичо Митко, готви или поне се уча да готви, така че занапред ще е много интересно. Ще има какво да ви показваме със сигурност.
Еми, това е и до следващия път.